Здравейте! Днес ще ви представим най-новият модел на френската компания Citroën. Новия Citroën C5 Hicks. Новият C5 Hicks е наследник на изключително елегантни и много интересни модели на Citroën, като C-Hicks, като C6 в по-съвременната епоха. Но C5 Hicks е един автомобил с различна трактовка за елегантност, удобство и съвременен начин на пътуване. Това е комбинация от елегантно спортно комби, купе, в някаква степен елементи от SUV автомобил, класически SUV автомобил. Колата е малко по-висока от стандартните автомобили. В същото време има наистина една много сериозна дължина от 5 метра и 80 см. Ширината на автомобила около 2 метра, височината 1,5 метра. Това са важни параметри за хората, които искат да имат подобен автомобил и да могат да го съхраняват в своя гараж. Още повече, че говорим за един плъгин хибрид. Нашия автомобил е точно от този тип, който те биха могли да зареждат в домовете си в съвсем нормални условия. В крайна сметка, C5 Hicks е автомобил, в който виждаме всички модерни дизайнерски елементи също така на компанията. Той много прилича на C4, примерно в оформлението в V-образна форма на светлините отпред, отзад светлините са 3D, самите фарове са обособени в долната част на бронята, а в същото време дневните LED светлини са в горна позиция, в така странично разположение около емблемата. Има една много елегантна линия назад колата, два спойлера, за да се подобри коефициента на челно аеродинамично съпротивление. Новия Citroën е с много интересна гама от предложения, примерно по отношение на 19-инчовите джанти. Важен компонент при описанието на всички елементи на тази кола е факта, че тя е серийно с LED светлини. Всички тези много интересни от естетическа гледна точка компоненти са с една съвременна LED технология. Моделът има и много интересни технологични и дизайнерски решения едновременно. Примерно водата за стъклото тогава, когато искаме да го почистим, е в самите чистачки за подаване на течност, която да ни помогне да изчистим предното стъкло. А задната колона е стъклена, но е оформена така, че да даде точно тази представа, тази визия за автомобил с повишена проходимост. При всички случаи, огромното междуосово разстояние обаче осигурява първо елегантната линия отвън на автомобила и второ изключителния комфорт вътре на пътуващите, за който ще говорим, когато ще представим колата в движение. Версията, която ние имаме за тест, е с цена от малко над 100 000 лева. А цялата гама започва с цени от приблизително 60 хиляди лева, което в съвременните условия съвсем не са лоши предложения от гледна точка на развитието на автомобилния пазар в момента. Новият C5 Hicks е един наистина удобен автомобил за пътуване на дълъг път и в тази връзка от особена важност са параметрите на багажния обем 485 литра, при стандартно конфигуриране на седалките, които могат да станат над 1500 литра тогава, когато бъде свалени облегалките на втория ред седалки. В салона на новия C5 няколко елемента правят веднага впечатление. На първо място това, разбира се, самата организация на таблото. Много модерно, много изчистено, с много висококачествени материали, много приятни на пипане. Цялата организация на таблото е общо взето в две нива, като непосредствено пред мен е един
дигитален 7-инчов екран с необходимата информация, с различен тип организация спрямо желанието на човека, който е зад волана. А в средата на таблото е информационен панел, върху който в момента сме настроили избора на различна програма за масаж на седалките. Защото в крайна сметка пътуваме с Citroën, а един от най-силните компоненти винаги в представянето на Citroën, откакто компанията в крайна сметка е световно известна, е свързан с комфорта на пътуване. Седалките са една напълно нова технология, Citroën Advanced Comfort с лумбална опора, допълнителна, както може и да се формира спрямо желанието на човека зад волана, с електронно управление и намиране на най-добрата позиция по време на пътуване. Говорейки за седалки и за комфорт, изключително съм впечатлен от възможността от задния ред седалки да преместите предната седалка до шофьора. Една от най-важните характеристики на салона е неговия обем и доста големите пространства, които има на седалките, не само на предния ред, но и отзад. Отзад реално има предостатъчно място дори за човек като мен над 1,80 в стандартна позиция на предната седалка да бъде изключително удобно при пътуване. Специално в този модел няма някакви екстремни нови разработки, специфични в самото укачване, но за сметка на това автомобилът разполага с активни седалки, много меки, много приятни на допир. Нивата на оборудване реално типа обзавеждане може да се организира в три различни типа обзавеждане, като седалките са с наистина изключителни качества и дават едно усещане за комфорт и удобство при дълго пътуване. Самото управление на автомобила също в някаква степен е типично за френската компания. Може би няма онази директност, която някой би потърсил в един подобен тип автомобил. Има елегантност, има лекота в пътуването. Волана е с малко по-малък диаметър в сравнение с стандартните размери, но това също е част от съвременните разбирания, може би дори на цялата компания за оформлението на салона и начина по който човек управлява една модерна кола. Това, което много приятно впечатлява, е изнесените бутони за управление на климатичната инсталация. Климатичната инсталация е двузонова, естествено от последно поколение, но не е необходимо да се търси по екрана допълнително контролиране на микроклимата в автомобила. С най-класически прибори за управление би могла да се избере нужната температура. Много съм впечатлен от Head-up дисплея, от разширения Head-up дисплей с много добре изобразена информация, много ясно и много красиво бих казал подаване на необходимите данни. Това е един абсолютно съвременен продукт, разбира се с изключително високо ниво на технологичното обзавеждане, с специална система за свързаност, My Citroën Plus, с Android Auto и Apple CarPlay, възможности за абсолютната комуникация между автомобила и вас самия чрез мобилния ви телефон. И в крайна сметка подаването на информация е точно по начина, по който човек очаква това да се случва в една кола от 21 век. Автомобилът разполага, разбира се, с изключително голям набор от модерни технологични системи в помощ на водача, адаптивен круиз контрол. Важни са и 4-те камери, които дават една добра, плюс сензорите и подпомагат паркирането, защото все пак говорим за кола с дължина почти 5 метра и това е едно важно удобство. Няма съмнение, че всеки един елемент в новата C5-ица е изработен и създаден с презумпцията да бъде интегриран в един съвременен Citroën. И така наречените шевронни елементи, които виждаме и в интериора отвън на автомобила, са налични в екстериора. Дори самите шевове на това покритие с кожа в нашия вариант на автомобила са в тази връзка и дават тази принадлежност на колата към марката Citroën.
Новия Citroen C5 Hicks се предлага с бензинов двигател и в плъгин хибридна версия, която в крайна сметка ние имаме за тест, като плъгин хибридната версия разполага с задвижване, което в малко или в по-голяма степен вече познаваме от други продукти на групата Peugeot Citroen, както и в Opel. Говорим за една системна мощност от 224 конски сили на бензинов двигател, който е с обем 1,6 литра, 181 конски сили и електрически двигател, който е със 110 конски сили. Цялата технология на задвижването е вече достатъчно добре позиционирана в автомобилите, достатъчно добре изпипана, за да може да дава абсолютната свобода на пътуване и на движение. При подобен тип автомобил, разбира се, от огромно значение е литиево-ионната батерия, която в нашия случай е 12,4 кВт-часа и тази батерия би могла да се зареди от стандартен контакт в рамките на около 7 часа, т.е. през нощта, а от Wallbox за 3 часа и 25 минути, което е едно доста добро постижение. В крайна сметка от изключително значение е консумацията на енергия, която в случая 16 кВт-часа на 100 км, приблизително разхода на гориво изключително нисък, разбира се, с много ниски нива на вредни емисии, което го прави атрактивен от гледна точка на облагането в голяма част от пазарите, на които ще се предлага. Когато говорим за един модерен плъгин хибрид, със сигурност от важно значение е също така неговата динамичност. Този автомобил е елегантен, сравнително голям, семеен и въпреки това при движението с него, при ускорението с него има допълнителната динамика, която осигурява електрическия двигател, чийто въртящ момент е 320 Нм, 250 Нм въртящия момент на двигателя с вътрешно горене. Ускорението от 0 до 100 става за приблизително 7 секунди 8 десети, а максималната скорост е над 230 км в час. Трансмисията на автомобила е с електрифицирана 8-степенна автоматична предавателна кутия. Може да се предявят някакви, как да кажа, претенции към смяната на предавките, към известно замисляне при някоя от смените в различните режими, но пък от друга страна автомобил се кара наистина леко и приятно и по-скоро избора на режим от превключвателя, който се намира на централната конзола, може също да промени режима на работа, така че човек може да намери малко по желание от него ритъм на движение. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново съвсем скоро с други интересни модели на нашия пазар. Не забравяйте да се абонирате за канала ни в YouTube.